Вече 3 години почиствам със стария стимул в църквата, където работя. Отчето казва: Лелю койке, вече намерихме спасението. А едно детенце: мамо, той е бабата на стимопа. След тези 3 години разбрах за новия стимоп. Разликата между двата стимопа, зеления, новия, е по-улекотен и има много манипулации с него да се извършват. Можеш пердета да изчистиш без да се мъчиш, да ги сваляш, да ги пиреш, прозорците да чистиш, дрехи да освежиш, съдови, тави. Просто бях изумена. Светнали. Голяма помощ за една домакиня. Новия стимул можеш да регулираш парата по-слабо и по-силно. И се чисти лесно, спокойно и резултатно. Имам едно кученце, имам едно коти. Те обичат да се легнат на стъпалата, точно където аз минавам. И като минах с стимопа, няма косъм, няма нищо. Като виждаш как грейват килимите, губерите, нищо не ти пречи да се подхванеш някой песничка и да вървиш след стимопа. С песни, животът минава, с блаженство и радост и мили мечти.